У нас в разгара на летния сезон държавата върна дезинфекцията по границата с Турция заради огнища на заболявания по животните в южната ни съседка. Оказва се обаче, че няма кой да събира таксата. Всяко превозно средство, което влиза през капитан Андреево, отскоро задължително преминава през дезинфекция. Не, може би, че е нова европейска регулация. Не разбрахме как. Хубаво е, че има дезинфекция, защото все пак идваме от друга държава. Не знаем какво носим. Агенцията по храните връща дезинфекцията по всички пунктове с Турция заради сложна епидемиологична обстановка при съседите. Има доста заразни заболявания в Турция и с цел да предпазим България и Европейския съюз като външна граница. Дезинфекцията се извършва от държавата и таксите отиват директно в републиканския бюджет. 4 лева на кола и 20 лева на камион е размерът на такса дезинфекция, но към момента няма на кого да се плати. Вярно ли? Еми, ще караме днеска гратис. Технически проблем е причина гишетата да не работят. Работи се по отстраняването му. При една благоприятна епизодична обстановка, тогава може да бъде отменена дезинфекцията на границата ни с Турция. До март миналата година дезинфекцията по границата се извършваше от частна фирма. С изтичане на договора държавата си върна контрола върху съоръженията. За BTV новините от капитан Андреево, Мария Георгиева.